Родители от Благоевград за втори път се събраха на протест срещу новата стратегия за развитие на детето 2019-2030 година. Недоволните родители настояват текстовете да бъдат премахнати, както и последните поправки в Закона за закрила на детето и Семейния кодекс. Родителите са категорични, че държавата подхожда необмислено и нарушава законните им права да взимат решения за възпитание и отглеждане на собствените им деца. Те настояват за участие на граждани и родители в написването на новата стратегия и в промените на Закона за закрила на детето и социалните услуги без намесата на неправителствени организации. Според протестиращите, текстовете, които са включени в стратегията за развитие на детето, са взимствали лоши практики от чужди държави. Основните искане са да се отмени тази стратегия, въобще да не се приема. Поне за това аз съм тук и това искам. Никакви подобни сдружения с неправителствени организации, които да диктуват правила и да се намесват в промените в закона. Нашите основни искания са на пълно отхвърляне на норвежката стратегия за детето 2019-2030 година. Абсолютно сме против каквото и да е финансиране на чужди НПО-та в България. Ако някакъв закон за закрила на детето ще се променя или ще се създава, би трябвало да бъде с активното участие на нас като родители. Самите деца ще бъдат много ощетени, дори в едно семейство да има проблем. Иземането на детето не е решението на проблема. Напротив, това е задълбочаване на проблема. И ние искаме закрилата... Агенцията за закрила на детето да се превърне в Държавна агенция за закрила на семейството. Има вече съществуващ телефон. Продължават да ни лъжат, че тази стратегия не действа, а тя действа. И плакати, които са разлепени по детски градини и училища в много градове в България. А този телефон се контролира от НПО, а не от държавата.